Чакай само видя. И здравейте, аз съм Уитърмъстър и Клутин. Ще ви покажа новите подобрения. Не са много, има лампички, улични. Една къща, ето сега ще ви покажа. Всичко ще покажа. Да, здрасти хора. Ето го. Там. Тук водна парзалка. Тук бесечица за да ядем. Масата е много хубава. Ето и още лампи. Друго ново няма. Картина имаме много. Да, на тортичка. Мислим да правим замъче. Айде, ще го почваме ли? Чакай. Ама така ли е трябвало да е, бе? Да, бе. Аз от 9 за сетиче. Няма да е, няма да е. Аз си събера да Яди ти, докато аз направя лампите, ти еди са прави в парзалката, че ти много обичаш да спускай по парзалки. И на влакчета обича също, нали? Да. Вибереш дърво, хубаво. Ба, пусна ми 2. Какво? Дърво. От едно купче. Може. Ти тук си сложил и врата. И стъкла, като гледам. Къде? Тук. На една беседка, така да се каже. Там, къде имаше енвили. Ага. Ти оправи ли ги там, къде трябваше? Дижа ти кажа нещо. Какво? Стигна ми точно. Нищо. Айде сега да ходим в мина да съберем малко кабелстонче. За замъка ще да бъде. Ела тук пред къщи ще ти намерете, ето там има мина от среща. Мисъл, нали е? Нададе, нали аз го пах там. О, не наш. Намерих спална, ела да ти го покажа. Аз съм обрал всичко. Нищо. Спалнер обрал ли си го? Не може би. Нема да го обираш сега, ако си го обрал, човече. А ти? Значи го изслати. Аз го обрах. Верно. Да. Ох. Иначе купчетата съм ги взел. Има и кабелстон малко. Ба, малко. И вем си го взел. Ма горе за купчетата. Ба, не мога да отворя често. Не, купчета не ми трябват. Не ми трябваше спалнера, ще да си направя такова за XP. Ние мога да си направим и в недъра такова за XP. Така се прави, бе. Злато! Тя ще го изкупа. Ти имам диамантна кирка. Имам и желязо. Ба! Ти каква кирка имаш, бе? Каменна. Ти човек... Аз тук с диамантени. Айде, почвай. Ела, тук ще съберем най-много. Като почнем с така бренчманинки. О, таме... Иди там, къде има една дупка. Ще виж какво има. Има айрон, има... Бая работи там. Къде? Е, тук. Ще обера така малко стабилно. Чакай. Къде? Иди виж къде ме. Долу, нагоре, чакай, аз не знам. Надолу ли? Не да излизи. А ти само да ми го покажеш ли, бе? Не трябва... аз пак ще събирам XP. Човек след малко като съберем... аз малко кабелстон като събера... Аз ще събера тук някъде... Чакай аз колко сега имам. Аз имам 4, ще събера тук 2-3 сака. Ще ги дам и аз ще я в недър. И какво ще бъдеш там? Ще събера малко XP. Знаеш ли как? Даже и броня мога така да си взимам. Като да речем с някакъв лък или с въдица, ти трябва да ми дадеш или въдица или лък. Не знам ти какво имаш. И ще нацела един пигмен. И те, нали, всички започват да се бият. Като си докоснал един, нали, те нападат всички.
И като ме нападнат всички, взимам си меча, качвам се на високо, те да не могат да ме фанат. Тряс. Аз така в един сервер от 9 си събирах. Много бързо се събира. Трябва да запълним първо замъка, бе. Той замъка ще стане лесно. Айде ходим да го Ти правим. като ония, къде ти го показах, или ония, къде в ония сервер, къде с тея... Ти в ония сервер виждал ли си го? Не. Бърках сервер. И в мината ли си влизал тук, бе? Ма голям ли ти е това замък? Ми. Ето е толкова. Друго да направим. Няма. Той това да ще стане тук. Айде, идваш ли? Ще да се пребра в някаква къща, че аз съм запознал зомбите. О, айде да направим тия къщи, къде знаеш, викингските. Трябва, знаеш как? Как? Трябва да загледам от този телефон, да ги копирам на таблета, но... Спокойно, няма ги правим сега, влизи. Да, не ми се прави, чакай. И ако правим, аз няма да правя такива малки, аз направя една голямата. Добре. Ти показа ли им картината? Кажи ми, ако не си. Ето е картината на този птичка. Аз сега не знам откъде да излезе. Супер. Там има стълби. Къде? А, да. Видях. Да, и къде отидеш сега? О, вече е вече. Оставай с робитата. Не. Пусни. Сби. Макс, така. Не бе. Факия. Къде съм, бе? Ето. Виждам те и тебе. Аз се връщам, ти събера още кабелстон. Добре, ще само да се побия малко, да печела XP. Някой скелет да ме свали, представи си. Вече. Ой! Не отивай в мината. Няма. Как умря, бе? Как Учих. паднаде? Скочих. Сега ще ми изчезне левела. Аз бях трети, да. Какво правиш, бе? Какво, бе? Мисля, че някой ще ми звънне да не направя някакъв гал на клипа. Не, трябваш в зомби. Тръгна ще му бие. Не, тръгна да ме бие. Ама аз съм... Маре, бе, ние толкова сме осветили, че не мога да спълнат. Ще в недъра си бия. Не мога те. Кучата. Мярче, къде си, бе? 10 лева. Ти? Да, ти. Аз съм втори. Ти ще отпадна. Зацепи. Не знам. Аз влизам в недъра. Найде, бе. Не знам някой да ме почне. Да, ти верно, че беше така. И издиване по рана. Кога ти кажеш, бе, зомбитата да не ми взима хънтърче. Схема да умръне. Ето му без зомбак. Зомбак. Чакай, я задо. Прасенц. Куркотото. Чакай, видео. Клипа. 9 минути. Това ви стреска. Другия Намерих Nether Fortress. Ето. Аз съм го намерил отдавна. И влизал ли си? Не. И тогава ще влизам. Да спирам ли клипа след малко? То колко е? 9 минути. Няма го премного. И на следващия клип ще покажем как влизаме в Nether Fortress. Айде. Спирам го. И това беше от нас.